Здравейте, деца! Аз съм учителят Бухльо и днес ще пътуваме. Готови ли сте да открием различните превозни средства? Първо ще се запознаем с транспортите по земя. Хайде да започваме! Кола. Нека чуем какъв звук издава колата. Къде виждаме колата? На улицата, паркирана пред вкъщи, на бензиностанция, на автомивка. Знаеш ли, че има електрически коли, които не правят шум и не замърсяват въздуха? Продължаваме нататък. Автобус. Нека чуем какъв звук издава автобусът. Къде виждаме автобусът? На спирка до училище, в града по улиците, на автогара. Знаеш ли, че някои автобуси имат 2 етажа, за да побират повече хора? Продължаваме нататък. Влак. Нека чуем какъв звук издава влакът. Къде виждаме влака? През планината. По релсите. На гарата. Знаеш ли, че най-бързите влакове могат да стигат скорост, колкото самолет при излитане? Продължаваме нататък. А сега е време да се гмурнем. Защото ще научим 3 транспорта по вода. Кораб. Нека чуем какъв звук издава корабът. Къде виждаме корабът? Морета и океани, на пристанища, на круиз. Знаеш ли, че най-големите кораби са като малки плаващи градове с ресторанти и басейни? Продължаваме нататък. Подводница. Нека чуем какъв звук издава подводницата. Къде виждаме подводницата? Под вода в океани и морета, като експонат в музеи. Знаеш ли, че някои подводници имат перископ, за да виждат над водата, докато са потопени? Продължаваме нататък. Лодка. Нека чуем какъв звук издава лодката. Къде виждаме лодката? Реки, езера, морета. Знаеш ли, че лодките могат да се движат с гребла, платна или мотор? Продължаваме нататък. Време е да разперим криле. Защото ще излетим към небето, за да се запознаем кои превозни средства летят в небето. Самолет.
Нека чуем какъв звук издава самолетът. Къде виждаме самолетът? В небето, на летища. Знаеш ли, че някои самолети могат да прелетят цели континенти без да спират? Продължаваме нататък. Хеликоптер. Нека чуем какъв звук издава хеликоптерът. Къде виждаме хеликоптера? В небето над градове, на спасителни мисии. Знаеш ли, че хеликоптерът може да стои на едно място във въздуха и да каца почти навсякъде? Продължаваме нататък. Ракета. Нека чуем какъв звук издава ракетата. Къде виждаме ракетата? В космоса, в научният музей. Знаеш ли, че ракетата лети толкова бързо, че за няколко минути напуска Земята и излиза в космоса? Аз съм учителят Бухльо. А вие, деца, днес научихте различните видове превозни средства. Ще се видим следващият урок. До скоро!